Здравейте, аз съм Радосвета Вълкова или както повечето колеги ме наричат, Ради. В света на спедицията влезнах началото на миналата година. Много интересно и динамично. Винаги нещата се случват много забързано. Има много различни проблеми, така да кажем, които трябва да решим като различни казуси и да намерим правилния подход. Невероятният екип. Нещата не вървят по план. Без проблеми. Намирам решение. Искрена, луда и усмихната. Ще го прекарам с любимите ми хора. Всеотдайността ми към всяко едно нещо. Съм много чувствителна. Сутрешното кафе предпочитам да е с тишина. Нашият невероятен помощник в IT, Мишо. Мишо, благодаря ти много за всеотдайността, с която винаги откликваш. Надявам се, че няма да ме убиеш, като чуеш, че си предизвикан от мен. Друго има ли? Ще ме питате ли още нещо?